ще бъде 8 часа, 30 минути и 0 секунди. Железничар бил на обичайния си обход, когато се натъкнал на невероятна гледка. Релсите и земята около тях. Да, господин министър. Нали си имаме герой? Данко Петров се казва. Имаше ли някакъв момент на колебание, преди да се обадите в полицията? Не се... колебах. Къде е човек? Не знам. Ами, разбери. Иване, свали си панталона. Часовника, да ли сега ще ви слага ту? Нека този часовник. Моя личния. И къде е моят часовник? Направо с една смалумни хора съм обграден. Тя ми взе славата и ми върна фалшивата. Искам адвокатите да му се обадят, че го осъдим за клевета. Кой ще спечели от това, че няма да се каже истина? Пак те ще спечелят. Не, вие какво искате? Какво искате? Пари ли? И станаш жертва на една мръсна политическа игра. И то си го проси направо. Извиняваш се на министъра? Нищо работа.